На 29 юни църквата чества едновременно паметта на двама от великите християнски апостоли – Петър и Павел. Народът познава и тачи празника като Петров ден. Светите апостоли Петър и Павел са претърпели много страдания и гонения, всичките в името на християнската вяра. От житието на светия апостол Петър научаваме, че той бил беден рибар. Най-напред се наричал Симон. Името Петър, което на гръцки означава камък, му дал самия Исус Христос. Петър бил един от любимите ученици на Спасителя. Апостолът видял преображението Господне, възкресяването дъщерята на Иаир, бил в Гециманската градина преди страданията Христови. Той се отличавал с пламенна любов към своя божествен учител. Но при залавянето на Спасителя, Петър се отрекал от него. Скоро след това горчиво се разкаял. След Христовото възнесение, апостол Петър проповядвал и вършил много чудеса и изцерения. Осъден на смърт, той бил распнат с главата надолу в 67-ма година в Рим.
апостол Петър църквата вижда образ на мъченик. Отрекал се от Христа и след това покаял се. Кръщелното му име на апостол Павел било Савел. Той е роден в Мала Азия. Бил фарисей и участвал в гоненията срещу християните. Вярата му в Христос е в резултат на необикновено видение. То се превръща в повратен момент в неговия живот. Веднъж, на път за Дамаск, Савел видял необикновена светлина и чул Божия глас от небето. «Савле, Савле, защо ме гониш? Аз съм Исус, когото ти гониш!» Това събитие било повратно в живота му. Просветлен, той се покръстил и станал най-ревностния разпространител на християнската вяра. Около 67 година Павел бил окован и изпратен в Рим на съд. Загинал мъченически на 29 юни 67 година заедно със светия апостол Петър. Апостоли, първопрестолници и учители на Вселената, молете Владиката на всички мир да дарува на Вселената и на нашите души велика милост. Добра среща, уважаеми зрители! До тук, в Да сме живи, да сме здрави, ви разказахме житията на първовърховните първопрестолници Петър и Павел. Сега следва да ви поканя в света на народните традиции. Предстои да научим как нашият народ отбелязва празника Петров ден. Останете с Да сме живи, да сме здрави! Петров ден. Ех, че хубав празник! Един от най-тачените. Голям ден. Ден, отреден предимно за празнуване. Ето защо някак удобно звучи забраната да не се върши никаква земеделска работа. Ами да празнуваме тогава. Питала те, мама Петре, и пак ще та пита. Мами Петре, и пак ще та пита. Вечер де замръкваш, Петре, за ранде осъмваш. Мами Петре, за ранде осъмваш. Вечер си замръква мамо, доле. Празничният календар Петров ден се свързва с постенето. Постите се наричат Петровски и продължават две седмици. В този период не се ядат блажни ястия. На самия празник се ходи на църква, където се отслужва света литургия в памет на апостолите Петър и Павел. След нея се обявява краят на поста. По обичай, в
църквата се носят петровски хлябове и ябълки петровки, които свещеникът осветява. И както на всеки по-голям празник, осветените храни се раздават на роднини и съседи. Петре, Петров ден е голям празник, затова му прилича да има богата трапеза. Вече стана дума за Петровския пост. След него се отговява с Петровско пиле. Празничната трапеза включва още ябълки, колаци, баница с масло и сирене, както и така наречения бял мъж, приготвен от прясно сирене. Какво е Петров ден без сбор? В българските народни традиции Петров ден е известен най-вече с сборовете. Точно на 29 юни
Десетки български села и градове вдигат така наречените Петровски събори. Да тропнем едно хоро и да сме живи, да сме здрави. И ако ще е хоро, нека да е Петрунино. Народните представи Свети Петър е добър старец, облечен в бели дрехи. При подялбата на света между светците, на него се паднало да държи ключовете от райските двери. За Свети Павел представата е коренно различна. Той е набеден да олицетворява стихийното начало. Незавидна роля, но все някой трябва да я изпълнява.
краища на България празникът на Свети Павел се чества отделно от Петров ден. Това става на 30 юни или денят се нарича Павлов ден. Празникът се почита за предпазване от огън на нивата, за да не пламнат снопите. На този ден не трябва да се работи на полето, за да не изпрати светецът огън от небето и да предизвика пожари. Така че, както се казва, бъдете особено внимателни в деня на Свети Павел. Да сме живи, да сме здрави, продължава с рубриката Народна загадка. Време е да ви припомня юнския въпрос. В българския фолклор съществуват редица суеверия. Едно от тях повелява, че веднъж излязъл от къщи, човек не бива да се връща. Защо? Отговорите ви очаквам на адрес. Град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на юни. Втори, 12 юли 2015 година. Седми европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници, изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини, едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас.
престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от европейската фолклорна съкровищница, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк – израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. Петров ден е имен ден на много българи. На 29 юни имен ден имат всички с имената Петър, Петрана, Камен, Павел, Павлин, Павлина. Да ви е честито и името, скъпи именици! Да сме живи, да сме здрави, може да гледате отново на 1 юли, когато ще говорим за празника на светите лечители Кузма и Дамян. До среща тогава, приятели!